ми един момент. Виждам се на миндера в гостната ни стая на горния кат. Вече се стъмва. Здрачът, който изпълва стаята, мене ми изглеждаше още по-тъмно. Но аз не мога да откъсна поглед от едно алено сияние, което озарява небето над черния силует на планината далеко на запад. Небето тъмнее, а далечната зара става все по-ярка. Изведнъж чувам, ето и сега го чувам, гласа на баща си. Крушово гори. Мъката в бащиния ми глас и друго още нещо, неизразимо, разтръсващо, могъщо, се прелее в мене с голема сила. С тия спомени започва моят живот. Те останаха завинаги в моята памет, в сърцето ми. По-късно аз узнах всичко за Илинденското въстание. Узнах за безмерната мъка на нашия народ в Македония, за неговите страдания, за борбите му, за неговите възторзи, за прескъпите му жертви, за чутовния му героизъм. Познах и приех в сърцето си неговата правда. Тази неотолима жажда се превърна в друга, още по-голема жажда. Да разкажа на другите люди за мъката на народа, за борбите му, за героизма му, за неговите копнежи, за неговата света правда. Което можах да разкажа, то е по страниците на романа, ала много повече остана в мене, в самото ми сърце, като жива рана в сърцето ми. Все още отворено. Уважаеми ученици, скъпи родители и гости, добре дошли на началото, което поставяме с преписването на роман "Железният светилник" от нашия патрон Димитър Талев. Имахте възможността да чуете автентичния глас на писателя и това, което той споделя. Сега ще имате възможността пък да видите един много кратък откъс от романа "Железният светилник". Повели Стрина Султано? Чедо, отдавна не съм те виждала. Може би не те тегли много към нас. Тегли ме Стрина Султано, но се боя. От кого, сине? Като река да дойда, може някой да ми затвори портата. Кой син? Лазар. Да си говорим като майка и щерка. Искаш ли го ти, моя Лазе? Да. А той... Научих, че се сгодил за Божанка. Чедо, не се тревожи. Сгодил се. Ама така ли стават тия работи? Обещал на Божана да се ожени за нея. Ама защо не се радва? Казал на Божана ожал за нея, а сърцето му към тебе го тегли. Излиза и по-често пред очите му. Той знае. Знае? Ама ти с нищо не си му показала. Чедо, няма по-голема сила от женската красота и хубост. Виж, послушай, не бегай, не се плаши, кажи на баща ти. Само Лазе и никой друг. Ще те послушам, Стрина Султано. Събират ли се мъж и жена? Събират се век да векуват. За къща, за деца.
Некой не е идвал дома, татко. Защо ти са? Да не мислиш за добро, ще ти влезе човек в къщата. Все тъй сами ли ще живеем, татко? Далеко от другите люде. Виж другите. Никой не ми трябва. Тате, ти си веке към 60. Аз съм на 18. Ще ме оставиш съвсем сама на този свет. Ще те омъжа. Богатство ще ти оставя. Богатство. Ти знаеш, тате, Бог дава, взема по-често и по-бързо. Йо, дали не си избрала некога? Кажи да кажи. Лазар Глушев. Той ми е враг. Не го ли намери? Не. Не. Тате. Не. Той, когато го каних да дойде в дюкяна, ми отказа, не ме почете. Такова нещо аз никому не прощавам. Аз ще намеря мъж да ти прилика по всичко. Остави на мен. Ти ме попита, тате, дали не съм избрала някого. Аз ти казах, никой друг. Романът "Железният светилник" е първият от четирилогията на писателя, която виждате тук. Това са книги от нашата библиотека. Освен романът "Железният светилник", в четирилогията влизат книгите "Преспанските камбани", и "Линден" и "Гласовете ви чувам". Ние ще направим препис на романа "Железният светилник". Това е най-популярното, най-известното произведение на писателя Димитър Талев, произведение, което е превеждано на най-много езици. Давам думата на госпожа Панчева, директор на училището. Добър вечер на всички. Толкова съм развълнувана в този момент. Първо от пълната зала. Извинявам се, че няма възможност всички, които са проявили интерес и са избрани в своите паралелкови общности, да се чувстват комфортно, но се надявам в близкото бъдеще да имаме зала, а сега душата да е широка, както казва народа ни. Днешното събитие пожелахме да го направим събитие, защото най-малкото, което ние го дължим на нашия патрон. Тази година се навършва 25 години от началото на нашето училище и се оказва, че в тези размирни времена, когато се случват събития, които не са много лицеприятни, едно такова събитие като препис и нов прочит на "Железния светилник" ще ни зареди с много положителна енергия, ще ни накара да се почувстваме достойни българи, защото "Железният светилник" е запал в душите на героите от романа, едни много силни люди, които не са се спрели пред нищо, които са се борили за свободата, за равенството, за правото на избор, за любовта, за едни общо човешки неща, които са вековечни във времето и които никога няма да остареят. Пожелавам на всички ви избраници да, докосвайки се до всяка страница и до всеки реч, който ще припишете, да го почувствате като нещо изключително важно, като нещо много, което ще запомните за цял живот до дълбоки старини, защото вие ще се докоснете до една светиня, "Железния светилник", в която има много шанс да се почувстваме преди всичко горди от това, че сме потомци и най-вече пък за нашата училищна общност, че носим патрона на такъв велик човек, който е познавал толкова добре човешката душа. На добър час на всички и дано да бъде успешен прочета, новия прочет на книгата. С началото на този препис ние се включваме в инициативата на Народно читалище "Йордан Йовков"
за препис на произведения от патроните на училищата или за патроните на училищата. Романът „Железният светилник", за тези, които не го познават, носи емблематично име. Желязото, знаете, че винаги се възприема като символ на здраве, на твърдост, на якост, на нерушимост, а светилникът е символ на пробуждащият се български дух. Символично ние сме запалили един малък светилник, който на страниците на романа се превръща в нещо като символ на дома и стожер на родовото общество. Романът започва с бягството на Стоян Глушев от село и заселването му в град Преспа и завършва с сватбата на неговия син Лазар и Ния. Някои от героите вие имахте възможност вече да видите на екрана. Искам да ви съобщя с огромно задоволство, че в преписа на този роман ще участват не само ученици, но ще участва цялата наша талевска общност – родители и учители. За наша голяма радост в преписа ще се включат и нашите партньори от 6 европейски училища, с които работим заедно по проект „Мозайка от пъстри фантазии“. Това са нашите колеги от училища в съседните ни страни Румъния и Турция, от Испания, Италия, Полша и Англия, които ще ни гостуват в средата на месец май. Решили сме романът да бъде преписан в 2 книги. В първата книга ще препишем първата и втората част на романа, а във втората книга ще препишем третата и четвъртата част на романа. Ще поставим началото с ученик и родител от първи клас, а във втората книга ще започнат да пишат ученик и родител, ученик от 12 клас и родител на 12-класник. След тях ще пишат учител, който преподава в първи клас и преподавател в 12 клас. Всеки един, който участва в преписването на романа, ще има малък спомен от това, ще има снимка и ще получи удостоверение, с което всъщност ще запази един спомен от този момент, като участие в училищния ни живот. Удостоверенията ще бъдат връчени от госпожа Панчева в края, когато препишат и защото вашите внуци и правнуци, когато идват да учат в нашето училище, аз съм убедена в това, че ще се случва, да казват, и моята баба или моята прабаба е участвала в писането на това. Вие днес започвате да пишете една нова история. Така че, на добър час, насладете се на момента. графики, направена от нашите ученици и учители и ще бъдат вписани имената на всички, които са участвали в преписа на романа „Железният светилник“. Сега моля двете първокласничета да заповядат отпред и 12-класника, който е определен, също.
мама Михаела. Помощ от приятел? Нямаше, не разбера. Първата класичка. децата и по същия тържествен
Чакай, сега да ви измисли светилото. Така ще пишем, нека се тогава няма да може да бъде. Хайде. Стиля се миналите ми. Който пише, не ли стопе? Не ли Селин? Красен. Сами останете вашето първичето. Да сте жива и здрава, госпожа Лункова. Все така